Сашо, какво ще кажеш за този хит? Специално съм учил текста. От V-бокса. Само първия куплет, но... Тя иначе много дълга ще стане за гледен кор. Няма да се връзва. Сашо мълчи, нещо да е добре. Даже дай да направим, дай. Сашо, слагай камерата, да да направим една версия. По-кобратов. С... Само ще се Сашо. Само ще се Сашо, да.